И най-задоволна ли си от жребия Шампионска лига? Научихте днес всичките си съперници. За какъв банк играхте само преди няколко дни? Да, като цяло срещу ВКП Анчин бъде много трудно. Надявам се срещу другите отбори да бъдем доста равностойни противници и да спечелим по възможност една или две победи. И доволни сме. Просто се надяхме доста на такъв жреби. Потенциален съперник Алба Блаш миналата година финализа Шампионската лига. През тази година Мораки ти Блаш игра. Може да се изправите срещу нея. Аз съм сигурна, че от миналата година и тази годината нямах нищо общо, защото са си променили колектива малко много, така че ще разберем последствие, когато започнем да разучаваме тяхната игра, на какво ниво са и да видим тяхната слаби страни. Ти специално доволна ли си от групата, в която попаднах? Да. В смисъл, дори да бяхме попаднали на някакви други съперници, със сигурност щяхме да имаме добра алтернатива, да се представим с някой отбор добре и равностойно.